Консултациите при президента започнаха. ГЕРБ ще вземе мандата, но може и да не внесе предложения за нов кабинет. Тежка катастрофа между два автомобила в столицата. Единият падна от мост. Външните министри на Европейския съюз ще обсъдят днес конфликта в Източна Украина и напрежението между Чехия и Русия. Това са обедните новини на БНТ в понеделник. Добър ден! Започнаха политическите консултации при президента преди връчването на мандат за съставяне на ново правителство. ГЕРБ няма да върнат мандата, но може и да не внесат предложения за нов кабинет. Още за консултациите и акцентите от коментарите на партиите от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! Президентът Румен Радев стартира конституционната процедура, чиято крайна цел е 45-тото Народно събрание да излъчи правителство. Първата му среща беше с най-голямата парламентарна група, тази на ГЕРБ СДС. От коалицията отново потвърдиха, че могат да предложат проектокабинет с премиер Даниел Митов. Не изключват обаче и възможността да не предложат кабинет, ако усетят, че нямат необходимата и видят, че нямат необходимата подкрепа. Втората среща на президента Румен Радев беше с Има такъв народ. От партията заявиха, че ще спазят закона. Казаха, отново повториха познатата теза, че няма да правят коалиция с партиите на статуквото, а дали ще предложат проекто кабинет, ще разберем, когато получат мандата. Още от първите две срещи, вижте в репортажа, който подготвихме с Деси Маркова и Милена Кирова. Още в началото на срещата президентът Румен Радев и председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова си размениха остри реплики. Държавният глава каза, че страната е в тежка здравна, икономическа и социална криза, а премиерът е в оставка и в отпуск. Да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. От ГЕРБ СДС реагираха, че на изборите са събрали най-голяма подкрепа, а президентът даже не ги е поздравил за това. Десислава Атанасова заяви, че ГЕРБ СДС са наясно с отговорността, която носят и са готови да предложат състав на нов кабинет, който бързо да започне работа. Ние сме готови и за опозиция, и за управление, и за служебно правителство. Били сме и преди в подобна ситуация, не ни е страх, както чуваме, че някой се опитва да втълпи. Държавният глава подчерта, че са необходими отговорни действия и ясни принципи за съставянето на нов кабинет. Заяви, че той не бърза с формиране на служебен кабинет. Искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам с служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство. На брифинга след консултациите от ГЕРБ СДС не изключиха и възможността да върнат мандата без да съставят правителство. Ако имаше тема, която беше обект на консенсус, това е, че България колкото може по-скоро трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. И съзнавайки, че ние дължим знак на всички хора, които са ни подкрепили, да излучим правителство, ще преценим дали трябва то да бъде внасено в Народното събрание, но България трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. От ГЕРБ СДС потвърдиха и днес, че биха дали знакова подкрепа за кабинет на втората политическа сила с няколко депутати. От Има такъв народ казаха, че са щастливи, че президентът Радев спазва законите, а не ги тълкува. Увери, че и тяхното поведение ще е такова. Ние като политическа сила също мислим да правим това. Да спазваме конституциите и законите такива, каквито са. Да, Народното събрание има законодателна инициатива, то може да променя законите и това е неговата роля, но в момента законите такива каквито са, трябва да бъдат спазвани от всички, независимо дали им харесва или не.
От Има такъв народ и днес са потвърдили, че няма да подкрепят кабинет на партия от статуквото. Ще говорят дали ще направят кабинет, когато им бъде връчен мандат. Преди около половин час започна срещата на президента Румен Радев с БСП за България. От Левицата отново заявиха, че няма да подкрепят проекто кабинет на ГЕРБ. Биха подкрепили правителство на Има такъв народ при определени условия. А ако третия мандат отиде при тях, тогава ще съберат ръководните органи на партията и ще решат как да действат. Чуйте още от думите на Корнелия Нинова и на президента Румен Радев. Нека е ясно, при тази динамична и много сложна обстановка, аз не изключвам на базата на консултациите, които водя към момента, хипотезата и за трети мандат. И ще задам този въпрос както и на вас, така и на следващите парламентарни групи. При достигане на тази хипотеза за трети мандат, вашата готовност, вашите намерения изобщо за съставяне на кабинет. Няма да подкрепим правителство на ГЕРБ. Смятаме, че този модел на управление трябва да бъде приключен и да се промени. Бихме подкрепили правителство на втората политическа сила, ако ни потърсят за консултации, при консултации, при следните няколко условия от наша страна. Първо, да се предприемат спешни и важни стъпки за преодоляване на икономическата, здравната и социалната криза. На второ място, да се започне обективна и задълбочена ревизия на управлението на Борисов. В рамките на днешния ден, днес в следобедните часове, президентът Румен Радев ще се срещне и с останалите три парламентарни групи. Представители на трите парламентарни групи, на ДПС, на Демократична България и на Изправи се, мутри вън. След като приключат консултациите, следващата крачка е връчване на мандат на най-голямата парламентарна група. Благодарим ти, Вера Александрова, за политическите консултации при президента, които продължават. Такси падна от мост в коритото на река Владайска при тежка катастрофа рано тази сутрин в столицата. Инцидентът е станал при сблъсък между две коли на булевардите Сливница и Опълченска. Пътникът в таксито е откаран в болница Пирогов, но не е в тежко състояние. Версията на шофьора на таксито е, че автомобилът, който го е изблъскал в реката, е минал на червено. И откъде идвахте с такси? Точна гара посока Люлин. Човека мина на червено и ме удари. Толкова е просто. Имахте с вас пътник? Да, пътник, който е в Пирогов. Шофьорът на другия автомобил отказа да разкаже своята версия, но и не отрече да е минал на червено. Ще ни кажете ли вие какво стана? Вървете ми намираме хора, моля ми, не ме занимайте. Сигналът за инцидента е подаден в 7 и 10 часа тази сутрин. Таксито се е движило по булевард Сливница, а другия лек автомобил е идвал от улица Опълченска. Очевидци разказаха, че там редовно колите се засилват, за да хванат светофара в посока центъра и често минават на жълто. Най-вероятно и сега става дума за такава ситуация. При сблъсъка таксито се преобръща и пада по таван в коритото на реката. Пострадалият пътник, който е транспортиран до Пирогов, не е със сериозни наранявания, а шофьорите нямат и дръскотина. В момента позиционираме този кран, за да може да извадим автомобил от коритото на реката, защото се очакват проливни дъждове и за да нямаме затруднение на преминаващата вода след. 20 минути ще отнеме да извадим автомобил отвъд, да го качим на пътната помощ и да освободим движението. Екипи на полицията изясняват обстоятелствата около инцидента. В Бургас в този час се провежда протест срещу неефективните наказания за пияни и дрогирани шофьори. От Съдебната палата в Морския град с повече подробности включваме Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте! Хората тук са се събрали, за да изкажат недоволството си от неефективните присъди на дрогирани пияни шофьори. Тук има и близки на загинали. Те носят и цветя, за да почетат жертвите. Протестът има и навършват се днес една година от смъртта на журналиста Милен Цветков. Знаете, той загина нелепо, след като дрогиран шофьор го удари на свето. За какво още настояват протестиращите, вижте? Целта е същата, тъй като нищо не се е променило. За тази една година аз не съм забелязал според сводките в полицията, тъй като цяло държанието в обществото, че някой се е притеснил това да се качи да кара пияни или другиран.
сводките от полицията ежедневно показват такива шофьори. И за финал да кажа, че само за изминалата седмица са задържани 6 дрогирани шофьори, а над 1000 са актовете, свързани с превишена скорост за Бургаска област. Благодарим ти, Давид Сокнаров от Бургас. Още от COVID мерките ще бъдат облекчени от днес. Културните мероприятия вече ще имат по-голяма публика. Отварят и детските центрове. Всички с увеличен капацитет до 50%. Таня Йорданова ще ни даде повече подробности сега. Здравей, Таня! Здравей! Ето какво точно казва заповедта на здравния министър. От днес отварят детски центрове, клубове и други групови услуги за деца. Също така с днешна дата са позволени семинари, конкурси, обучения и тимбилдинги. При 50% капацитет вместо при 30% ще работят концертни зали, музеи, галерии, библиотеки, фитнес центрове, спортни зали, плувни басейни и спа центрове. Това, разбира се, е глътка въздух тук в НДК, където в момента се намираме в зала 1, защото освен за организаторите, това е радост и за изпълнителите, които ще могат да представят своите изпълнения не пред 30, а пред половината от тази зала. Но как точно посрещнаха заповедта тук в НДК, вижте. Всъщност, в всички зали, които имат статични седящи места, капацитетът от 30 се увеличава на 50%, което не е без значение. И тук става дума не само за увеличение на капацитета и за приходи, става дума и за това, че публиките на тези културни събития също получават един позитивен сигнал, че цялостното положение върви към подобряване, че по един или друг начин цялата среда е по-безопасна, което е много важно, защото какво сме ние без своята публика. Домакините тук казват, че ще продължат да изпълняват всички необходими мерки, но това до голяма степен зависи и от волята на публиката. Иначе залата тук е достатъчно голяма, така че въпреки, че ще бъде на 50% запълнена, да може да има и метър и половина отстояние между хората. Но все пак всичко става и на съвестта на публиката, така че да видим дали ще се стигне и до по-голямо разхлабване на мерките или пък ще се върнат обратно в изходна позиция. И едно друго нещо, което очакваме днес в рамките на деня, столичното РЗИ да издаде заповед за връщане на плановия прием в столичните болници. Все още обаче такава заповед няма, така че ще ви информираме в следващите емисии и на сайта ни bntnews.bg. Благодарим ти, Таня Йорданова, за отпадането на още от ограничителните COVID мерки. И сега към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. През последните 24 часа се запазва тенденцията излекуваните да са повече от новозаразените. 9% от взетите проби са положителни. 418 са новите потвърдени случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие при направени 4644 теста. Пациентите с COVID в болниците са малко над 9200. От тях 783 са в интензивни отделения. Излекувани са 1441 души, а починалите след осложнения са 57. В неделя са поставени 1227 ваксини, с които общият брой на поставените дози е над 638 000. Ваксинираните с две дози българи са 128 538. Българският вариант на новия коронавирус е мутация на британския вариант и е засечен при двама пациенти в страната. Това заяви пред БНТ професор Ива Христова, заместник-председател на Националния център по заразни и паразитни болести. По думите им, този вариант ще бъде изследван и наблюдаван, но учените не очакват той да увеличи разпространението или осложненията от вируса. Според професор Христова, след ваксиниране не се засичат подобни мутации, а всички одобрени ваксини в страната са ефективни срещу британския вариант, който вече се засича при 95% от заболелите у нас. Тя представи изследване, че именно ваксината е спасила живота на част от пациентите, при които са засечени редките случаи на тромбози след имунизация. Доказа се, че има генетично предразположение за една такава реакция в много-много редки случаи. И това са хора, които добре, че са си направили ваксина, защото ако бяха се заразили, щяха
изходът ще да е много-много сложен при един голям процент от тях. Но вируса се променя и предвид променящия се вирус, вероятно ще се наложи следващата доза да е с променения вирус, така че да може да блокира и новите варианти, които се развиват. И от света напрежението между Чехия и Русия ескалира. Късно снощи Москва обяви реципрочна мярка в отговор на експулсирането на 18 руски дипломати от Прага. До края на днешния ден Москва трябва да напуснат 20 чешки дипломатически представители. До тук се стигна след разкритие на чешките власти, че руски агенти от разузнаването са отговорни за експлозия във военни складове в Чехия преди 7 години, при която загинаха двама души. За издирването са обявени Анатолий Мишкин и Алексей Чепига. Предполага се, че двамата са част от спецотряда 29-155 и са участвали в отравянето на Емилиан Гебрев през 2015 година и на бившия двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия през 2018. А според чешки разследващи медии, в взривения склад в Чехия е имало оръжия, собственост на Гебрев, които са били предназначени за Украина. Беше пусната фалшива, очевидно фалшива новина за участие на руските спецслужби в взривове във военни складове в Чехия през 2014. По-рано чешките власти обвиниха за експлозията фирмата наемател на складовете. Искам да подчертая, че това е враждебен ход, но ние прекрасно разбираме, че за него има множество причини. Това безусловно е движение на Чехия по посока на американските интереси и в ущърб на собствените си национални интереси. Неформално видеоконферентно заседание на министрите на външните работи от Европейския съюз с участието на вицепремиера и министър на външните работи Екатерина Захариева. Министрите ще обсъдят развитието на конфликта в източна Украина и масираното струпване на руски военни сили, както и оборудването на границите на Украина и Крим. Състоянието на критика на Кремъл Алексей Навални, който се намира в руски затвор, също се очаква да бъде тема на разговор. Акцент ще бъде и напрежението между Русия и Чехия. В студиото на Денят започва вицепремиерът и министър на външните работи в оставка Екатерина Захариева посочи какви са очакванията на общоевропейската позиция по този скандал. Солидарно с Чехия. Както вие казахте, това е поредният случай. Само в последните три дни няколко държави имаха такива случаи. Случая става въпрос за 18, наистина най-голямата бройка до сега. Обявени за персона на нон-грата дипломати руски в Чехия. Те направиха пресконференция. Очакваме днес да ни дадат малко по-детайлна информация от това, което обявиха публично. Става въпрос за основателни съмнения, както те казват, са атентат, тъй де факто си атентат или саботаж, както те го наричат, в една от компаниите им за производство на амуниции в случая. От тази нощ отпадна временната забрана за пътувания от и до Белгия в рамките на Европейския съюз, включително и България. Препоръчва се да се предприемат пътувания само по неотложни причини. Както и досега, при пристигането си в Белгия, пътуващите подлежат на задължителен PCR тест и 7-дневна карантина. Остава задължителен и формулярът за местоположение на пътниците, който позволява на полицията да открива хората, които не се тестват. Глобата за нарушителите е 250 евро. Словакия премахва карантината при влизане в страната за граждани, които в предходните 14 дни са посетили държави от Европейския съюз при условие, че те са вакцинирани срещу COVID или са прекарали болестта. Ще бъде изискван вакцинационен сертификат за доказване на вакцинирането. Жителите на Австралия и Нова Зеландия отново могат да пътуват свободно между двете страни за първи път от над година. Отпада задължителната карантина за пътуващите. Очаква се хиляди хора да тръгнат да пътуват днес. Чаках толкова дълго. Фантастично е! Бурни емоции, прегръдки и сълзи от радост заляха международните летища след възобновяването на свободните пътувания между Австралия и Нова Зеландия. Баба, която вижда за първи път внучето си, семейства, които са заедно след близо година принудително разделяне, вълнуващи срещи между приятели и партньори. За други обаче сълзите и поводът за пътуването е загуба на близки.
Емоциите са смесени. Тя е тук поради тъжни обстоятелства, загубата на брат. Но все пак сме щастливи, че имаме възможност да прекараме известно време със семейството. Австралия и Нова Зеландия откриха зелен коридор за пътувания, който позволява на австралийците и новозеландците да пътуват свободно, без да е необходимо да остават под карантина след пристигането си. Заради пандемията двете страни затвориха границите си през март миналата година и успяха по този начин да ограничат до минимум огнищата на коронавируса и да поддържат ниски нива на инфекция. В съвместно изявление министър-председателите на Австралия и Нова Зеландия Скот Морисън и Джасинда Ардърн посочиха, че отварянето на границите ще помогне и за икономическото възстановяване. Само днес, например, през летището в Окланд се очаква да преминат 60 самолета, а в рамките на седмицата да бъдат извършени около 400 полета. В Съединените щати двама мъже са загинали при катастрофа с автомобил Тесла, който вероятно се е движил без шофьор. Колата се е блъснала в дърво. Инцидентът е станал през нощта северно от Хюстън. Според полицията на мястото на водача не е имало човек. Автомобилът е влязъл с висока скорост в завой. Американските власти разследват инцидента. Пожар унищожава исторически сгради в Кейптаун, Южна Африка. Горски пожар достигна до кампус на университета в града. Стотици студенти са били евакуирани. Огънят се е разпространил бързо, след като избухнал в неделя сутринта близо до паметника на британеца Сесил Роудс. Огънят е унищожил ресторант, но са засегнати и библиотеката на университета, и други исторически сгради. 120 пожарникари и 4 хеликоптера се борят с пламъците. Предполага се, пожарът е бил предизвикан от огън, запален от туристи. И обратно у нас, автомобил пропадна в улична шахта в Пловдивския район Северен, където от месеци се подменя водопроводната мрежа. Няма пострадали хора, но вместо да потърсят виновните за необезопасената шахта, полицаите глобиха шофьорката на пострадалия автомобил. От полицията съобщиха за БНТ, че водачката е санкционирана заради причиняване на происшествие след навлизане в сигнализиран пътен участък в ремонт. Колата е пропаднала в необезопасена шахта на улица Луда Яна от северната страна на река Марица. Кварталът е трудно проходим заради мащабен ВИК ремонт. Веднага се обадих на 112, които като реакция изпратиха патрул, който патрул се отнасяше твърде необичайно и обвинително, бих казала. Според полицаите до инцидента се стигнало заради неспазени пътни знаци, споделя потърпевшата. Когато вижда, че служителите на реда пишат акт, един от присъстващите предлага да бъде отбелязан като очевидец. Полицай се обърна и докато си донеса личната карта, записа неговия колега, където при наличие на толкова цивилни граждани на происшествието, да записва колегата си за свидетел, е недопустимо. Според отговорния за строителния надзор на ремонта Ивайло Сираков, тази улица трябва да има временна организация на движението, която ограничава преминаването на автомобилите. За съжаление, ние не можахме да видим такъв ограничителен знак на мястото. Многократно се е случвало знаци, които ги поставяме, пана, бализи и ред други такива ограничителни съоръжения, да бъдат премахвани от живущи, за да могат да си преминават по улиците. Това е пореден инцидент на улица Луда Яна за последните месеци. Млад мъж се нарани, след като под крака му се свлече плочка от току-що ремонтиран тротуар. Дългогодишен проблем за Провадия може да намери решение. Повече от 30 години жителите на града чакат изграждането на околовръстен път, по който да бъде пренасочен трафикът на тежкотоварните автомобили, които в момента минават през центъра на града. Проектът е рестартиран и Агенция Пътна инфраструктура вече е възложила обществена поръчка за ново проектиране на трасето. Процедурата ще бъде открита на 26 април. Тежкотоварните автомобили, които минават през главните улици на Провадия, рушат пътната настилка. Заради интензивния трафик, инцидентите с пешеходци са чести, а от вибрациите стените на къщите, които са близо до пътя, се напукват. Яко трасене има. Ще кажеш, че къща се събори всеки момент. Ето взеха и плочките да се отлепват. Видях, че ламината какво е. Имаме на няколко места пукначини и все по-често са... получава това нещо след този трафик, който минава. Улиците в Провадия не са проектирани за тежкотоварен трафик. От друга страна, инфраструктурата постоянно се руши, битовата и дъждовната канализация, което е проблем от движението на тежкотоварните автомобили.
Изграждането на обходния път започва преди 32 години. Част от тунела под скалния венец на Провадийското плато вече е прокопан. Парите обаче свършват и проектът е замразен. В жълто е частта, която е изпълнена, а в сино това, което остава. Агенция Пътна инфраструктура вече е обявила обществена поръчка за изготвяне на технически проект за обходен път на Провадия. Срокът за подаване на офертите е 10 май. До края на годината трябва да имаме готов инвестиционен проект. След приключване на проектирането ще стане ясно колко средства ще са необходими за изграждането на обходния път. Жителите на Провадия са готови да излязат и на протест, ако проектът отново бъде замразен. Български и полски лекари извършиха първата съвместна операция за имплантиране на кохлеарен апарат в Североизточна